сет за многобоя до момента. А сега ще видим и смесеното съчетание на ансамбъла на Израел, които след вчерашния ден заеха 8-та позиция. И те след грешка на топките. Много дълъг обръч. Нямаше шанс състезателката да го лови. Тук пропуснаха размяна. Сега е много важно дали ще успеят да подредат уредите в правилната конфигурация за следващите елементи. Да, видя се, че имаше така един момент на ступор. Много сложно улавяне, което виждаме при индивидуалистките обикновено. Не се получи и то. Пусна техническо движение на от състезателките. Скока също няма да бъде зачетен. Тук виждате объркването от това, че трябва да намерят на коя какъв уред и трябва. Ако вчера коментирахме при топките, че е трудно след грешка да продължиш, при смесените